Здравейте! Вие гледате на папка за игри. Както виждате, ето прочетете папка за игри. Сега ще играем на Костенурките Нинджа 6 лева и 40 стотинки. Не знам защо от такава, но е много малко. Не си на много малко. Сега да почвам. Гледай, отиваме. И ще го качим в YouTube. Ние сме на ролерия и кънки. Ария бъдем на... Нека да бъдем на второто, за да може да видим как се играе. Ето, гледай сега, гледай. Синя нинджа е, наши са потъмнени. We need to stop those Yes. Like a days ago. Keep it up. Keep it up. Slender, като видите. Печелим. Пари. Yes. Мисля това да е от нас да бъде само една няма за това, хайде ще пиша домашни и нека да клипът да завършва. Очаквайте втора част.